Избирайте се, моми, и моми, ергени. Избирайте се, моми, и моми, ергени. След повече от една година, белязана от разпространението на COVID-19, отново е май и отново старата българска столица Велико Търново посреща хиляди народни певци, танцори и музиканти, дошли от всички краища на родината. От 13 до 17 май в 24-тия Старопланински събор Балкан Фолк и провежданите едновременно с него 11-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 6-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново, участие взеха над 1800 изпълнители от 100 вокални групи, танцови състави, фолклорни ансамбли, групи за пресъздаване на народни обичаи, клубове за народни хора, групи за стари градски, популярни и естрадни песни, духови и народни оркестри, класически хорове. В фестивалната история трите музикални форума ще бъдат запомнени като първите от музикални празници Еврофолк, проведени присъствено през 2021 година. Всички, от най-малката участничка 5-годишната Доменика Митева от Търговище до най-възрастната 86-годишната Стойна Велкова от Браница, бяха щастливи от дълго очакваната сценична изява. Много от участниците не скриха вълнението си пред репортерската камера. Здравейте, как сте? Добре, тук след приятели, след това прекъсване извънредно с тези пандемии, дойдохме да видим, да си свирим часовниците и да се видим с приятели. Последните няколко месеца, година дори, може би за повечето състави е първото участие. Жадувано, много жадувано. Хората са зажадняли за изява. В създалата се обстановка нямаше нито фестивали, нито имахме възможност за участие. Затова сме изключително щастливи, че имахме възможност да участваме на този хубав празник. Идвали сме преди няколко години и сме със страхотни впечатления от организацията и гостоприемството на организаторите. И тази година 24-тото издание на Старопланински събор Балкан Фолк се реализира от Еврофолк Академи с финансовата и логистична подкрепа на община Велико Търново и в рамките на музикални празници Еврофолк, които се провеждат под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, партньор на ЮНЕСКО по Конвенцията за запазване на нематериалното културно наследство. Съборът получи признанието и на Националната комисия на България за ЮНЕСКо, под чийто патронаж се проведе и беше включен в честванията по отбелязването на 65 години от приемането на България в ЮНЕСКо и 75 годишнината от учредяването на ЮНЕСКо. Часове преди официалното откриване на форума в парка Сеневци пред паметника на Илиян Николов, вдъхновител и основател на Старопланински събор Балкан Фолк, бяха поднесени цветя от главния секретар на Националната комисия на България за ЮНЕСКо господин Христо Георгиев, господин Калуян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и децата от фолклорен танцов състав Пъстра китка към Средно училище Васил Левски Крумовград с художествен ръководител Даниела Бояджиева. Преди 5 години, на 21 май 2016 година, монументът беше официално открит от генералния директор на ЮНЕСКо госпожа Ирина Бокова. Официалната церемония по откриването на 24-тия Старопланински събор Балкан Фолк, 11-тия български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 6-тото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2021 се състоя на 14 май 2021 година на обновената сцена в Летния театър на Велико Търново, където се проведоха и всички концерти от програмата на трите форума. По време на церемонията беше представен журиращия състав на фолклорните събития. Маестро Георги Янков, музикален специалист,
господин Валентин Халваджиев, хореограф, автор на танцови произведения, доктор Илия Вълев, етнолог, уредник в Регионален исторически музей Велико Търново, госпожа Мариана Нуцова, етнолог, автор на телевизионни фолклорни предавания и филми. Пръв приветствие към организатори, домакини и участници отправи господин Христо Георгиев. Уважаема госпожо Църова, уважаеми господин Николов, уважаеми членове на журито на този прекрасен фестивал, скъпи деца, скъпи гости, от все сърце приветствам всички вас, събрали се тук, за да се насладят на фолклорното изкуство. Радвам се, че Националната комисия за ЮНЕСКО беше поканена да даде своята егида на този фестивал. Това не е за първи път. ЮНЕСКО е една прекрасна организация, която допринася за културното сътрудничество. Между другото, в понеделник отбелязваме 65 години от присъединяването на България към ЮНЕСКО. Поредица от прояви, които бяха организирани и в София, и в други градове, но може би една от най-ярките сред тях е фестивала Старопланински събор Балкан Фолк. Пожелавам успех на всички участници, здраве и радост. Благодаря ви. Поздрав от името на инженер Даниел Панов, кмет на Велико Търново, поднесе госпожа Нелина Църова, директор на дирекция Култура, туризъм и международни дейности в община Велико Търново. Добър вечер и от мен на всички. Прекрасно е, че след тежката година на изолация, която преживяхме, сме отново заедно. Изпълнителите и вие, нашата любима публика. Така че за мен е истинско удоволствие първо да ви видя и, разбира се, да поднеса приветствието от името на кмета на община Велико Търново. Скъпи участници и гости на фестивал номер 1 в Европа, добре дошли в старопрестолния български град Велико Търново. Радостен съм от факта, че сред нас има културни дейци, които милеят за фолклорната музика, песни и танци, за тръпката от сценичната изява и за каузата, отдадена на завещаването на нематериалното културно наследство. Община Велико Търново е дълбоко признателна за целеустремеността на Европейската асоциация на фолклорните фестивали, която въпреки настоящата нестабилна ситуация, причинена от вируса COVID-19, не се отказва от мисията си да съхранява, развива и популяризира фолклора, използвайки съвременните телевизионни, компютърни и други информационни технологии. Желая на всички зрители и изпълнители през следващите дни да се насладят на неповторимата атмосфера, породена от магията на колоритната програма, оживяла на гостоприемната великотърновска сцена. Успех и на добър час! Музикалните форуми официално откри господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Развълнуван съм, защото вече година и нещо не сме се събирали по сцените на международни и национални фестивали. И искам да благодаря на първо място на всички участници. Да благодаря на техните семейства, на всички близки. Да благодаря на художествените ръководители, на читалищните дейци за техния ентусиазъм и сила да продължат това важно дело – запазването на културната ни идентичност. Благодаря на Националната комисия на България за ЮНЕСКО за предоставената егида и, разбира се, искам дълбоко да благодаря и на община Велико Търново за оказаното съдействие при организирането и провеждането на Старопланински събор Балкан Фолк. Откривам официално 24-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк, 11-то издание на Националния шампионат по фолклор Еврофолк и 6-та световна купа по фолклор Велико Търново 2021. Успех на всички участници и да сте живи и здрави! В първия ден старта на музикалната програма беше даден от Духовия оркестър към военно формирование 28880 град Белене. Здравейте! Много се радвам, че за първа година участваме в Балкан Фолк и сме много щастливи, че вземахме много награди. Вие бяхте тези, които откриха концерта в първия ден на събора. Как се чувствахте на сцената? Много добре, развълнувани.
това, че открихме фестивала, за нас беше голяма чест. Какви произведения изпълнихте тук? Изпълнихме концертино за гайда и Духов оркестър, което концертино ни беше дадено от доцент Митко Димитров. С това концертино съм го свирил като ученик в детски ансамбъл в Българче, само че с народния оркестър. Следващото изпълнение е Метковска ръченица, соло саксофон на ръководителя Андрей Андриянов. И третото парче, етно парчето, там вече камерния състав. Мисля, се получи добре. Тържественото начало на програмата на Старопланински събор Балкан Фолк повдигна настроението. И последваха 3 дни, в които на сцената бяха показани находки от автентичния, но и шедьоври от обработения фолклор. Обичаят се прави понеделник след сватбата, светене и поливане на кумът. Този обичай е уважение на кума и на кумата. Кога последно се е правил така, както ние го видяхме тук на сцената? И може би през далечната 1920-1930 година. Това го е правила и моята прабаба, мирна праха, и тя така е станала и тя булка, както аз в момента. Облечени сте в автентични носи. От кога датирате? Пак от същото време. Те са традиционни за нашия край. Украсата, която е по мен като булката, сребърната китка, пендарите и така нататък, за да покажат, нали, че са от богато семейство и така. И аз съм правя 65-6 години, като съм станала булка. Аз си го помня от манинка, от 15 години, даже и по-малка, те обичаи съществуват у нашото село. Съществуват те обичаи от години забравени. Днес в програмата участваме с детска вокална група Слънца, които са малки ученици от 3-ти клас, и фолклорен танцов състав Пъстра китка, които са сборна група от прогимназия и гимназиален етап. За нас е удоволствие да сме на сцена. Решихме да покажем това, което сме научили за краткото време в тази обстановка, и решихме за първи път да участваме в категорията за традиционни хора, което за мен е много ценно и много важно. И съм изключително щастлива, че децата с голямо желание и радост приеха тази идея. Щастливи сме, че бяхме участници тук и сме много щастливи от наградите. Какво искате да постигнете в работата си с децата? Единственото, което наистина цели, е любов и обич към фолклора. Днес участваме с фолк фитнес ритмика град Благоевград и рилски ритми град Рила. Участниците са около 50 човека. Имаме
10 човека помощен персонал и публика. Голям е интереса, особено в последните години. Мисля, че българския фолклор, ако мога така да се изразя, изживява своето възраждане с появата на клубовете за било то автентични или обработени хора. Изява намират все повече хора от различни професии, което е хубаво, че залите са пълни и всички танцуват и се забавляват. Аз ви поздравявам за хубавата програма, която показахте тук и за това, че избрахте да я представите именно с фолклорни костюми. Много сте красиви. Много благодарим за признанието, за наградите. Благодарни сме на организаторите, всичко е невероятно и със сигурност пак ще дойдем. Ние идваме от Габрово, от квартал Нова махала. Читалището е Зора 1872. Тук са всъщност част от 3 формации. Диди Дилуди, която ни е момичето с тамбурата. От вокалната група се представи само Мира Русинова и камерен състав на детски танцов състав Новомахленчета. Занимавам се с тамбура от около 10 години вече. За насочването към този инструмент има голяма роля баща ми. Както дядо ми е свирил, братовчет ми, ние сме такова семейство. Успяваш ли да репетираш по време на COVID обстановката? Макар и трудно, да, успявах. В онлайн среда, с тренировки в къщи, с най-добрия учител, който много добре обяснява и много добре показва. Заради него съм това, което съм в момента. Как успявате да привличате младите? Трябва да имаме внимание на младите и да им помагаме. Трябва да има малко повече популяризация на българските народни инструменти, да присъстват в водещите телевизии и предавания. И мисля, че това нещо ще се съхрани, защото има желаящи и има много талантливи деца. Нека да кажете колко деца качихте на сцена в днешния ден. Днес качихме 50 деца и се представихме с танца Еленино по наша хореография и музика на Славчо Илиев. Изключително горди сме, защото днес е дебюта на този дългоочакван танц. На каква възраст са децата? Децата са на възраст от 5 до 7-7,5. Това ви е най-малката възрастова група, нали така? Да, точно така. Детски танцов ансамбъл Болярче е създаден от 4 групи и е за деца от 1 до 12 клас, тъй като тук в тази група има и подготвителна група от детската градина, които вече я напускат, но са част от ансамбъла. Колко деца обучавате? 100 дечица от подготвителна група до 12 клас. Представете колегите до себе си. Ние сме в една нова формация, дует Персена и нашия гайдар Светозар Андреев. Представяме песните и обичаите на Родопите, в частност на Рупчус, нашия регион, около село Орехово. С музика се занимавам близо вече около 6-7 години, но преди това бях доста по-далеч от гайдата и като цяло от фолклора българския. Но с гайда съм вече 4 години неразделно. Това, което мотивира е, че ме връща към корените, където са в моето село Орехово, където е в Родопите. И много държим на фолклора като цяло да се развива, да се популяризира все повече. Занимавам се с фолклор от 1-2 години по-сериозно. По принцип съм музикант. Родопите винаги и родопската музика са били в сърцето ми, така че съм много щастлива, че може да съм част от тази формация и да изпълнявам този красив фолклор. Защо тронки? Да обясним първо думата. Тронки, когато цар Фердинанд е бил в Цариград, се е загледал в две много красиви жени с много интересна носия и питал откъде са тези жени.
Те му казали от Странджа, от село Казък ли се. Това е старото име на село Момина църква. Той е помолил да му изпратят една такава носия и орнаменти от тази носия е сложил на царския трон. И оттам ние носим името Тронки. На сцената представихме обичай пеперуга, молебен за дъжд. Този обичай е от преди 400 години. След дълго засушаване, когато земята се е напукала, когато нивите са изгорели, правят този обичай пеперуга. Това е една молба към Бога да слезе дъжд и му се предава и Германа се зараве, тази мъжка фигура се зараве и като се зарове, вече Господ се отблагодарява на хората и наистина, където сме го играли, само след малко завалява дъжд. Играеме го боси, за да сме по-близо до земята и до Бога. Носиите са нашите първите ни сукмани, това са пасти. Играе се с бели дюбени, задължително бели парти, с червен пояс, черен касак и червена престилка. И когато вие видяхте как отзади домакинята не пръскаше с вода, от бакъра водата, хвърля водата и така Господ гледа отгоре и казва, те заслужават за дъжд. За 11-ти път, едновременно с Старопланински събор Балкан Фолк, беше проведена и конкурсната програма на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк. Според постиженията си, участниците бяха награждавани с златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи, дипломи и номинации за Гран-при. Добре дошли във Велико Търново. Поздравявам ви за това участие тук на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк. Наистина превърнахте се акцент във вечерната програма. Как сте? Как се чувствате тук при нас?
Благодаря. В този прекрасен град няма вариант да не се чувстваме добре. Чувстваме се много добре, особено след тази пауза, свързана с COVID. Това са ни първи изяви на сцена, среща с публиката и всички ги чакахме с голямо нетърпение и се радваме, че сме успяли да ви заинтригуваме с нашите изпълнения. Събрахте кураж да сте тук. Какво показахте? Ами да, събрахме кураж, разбира се, показахме себе си, ние идваме от София, съответно показахме шопски танц с нашия темперамент шопския, игрив, буен и мисля, че си пролича на сцената. Разкажете ни повече за ансамбъла, кога е създаден, как работи? Ансамбълът е създаден точно преди 75 години. Хубаво е, че тази приемственост между поколенията се е запазила в Горна баня, все още продължава. Съхраняваме и местния фолклор, който си е горнобанския. Съответно, звучаваме и произведения от другите фолклорни области. Можем да се похвалим, че сме лауреати на много големи награди, пътуваме много зад граница и в страната и се чувстваме страхотно, когато сме на сцена. Благодаря ви за това интервю. Желая ви на едно наистина успешно лято, фестивално лято в тази юбилейна за вас година и до нови срещи. Надявам се скоро пак да се видим. Благодарим, за нас беше истинско удоволствие. Ние благодарим за поканата и за възможността да бъдем на тази красива сцена при вас. Здравейте! За първи път участвате в Велико Търново, нали така? Здравейте, госпожо Нуцова! Особено ни е приятно. За първи път участваме на този фестивал Старопланински събор в Велико Търново. За разлика от другите места, където се провеждат тия фестивали, тук сме за първи път. Как приемате номинацията за Гранд При в националния шампионат? Мисля, че почитаемото жури достойно ни оцени. Затова сме много и доволни. И благодарим. То ще им благодари, разбира се. Присъствието ви тук показва, че подкрепяте тяхната дейност. Разбира се. Как? Аз съм солидарен с тях. Искам да благодаря на журито, че правилно ги оцени и взеха тая висока награда, за което съм много радван. Ние серафимовци. Ние сме наследници на Георги Челенгиров. Село, дето фолклора е развит много добре и не го подценяваме, нито спираме да продължим тая традиция, за да съществува нашия ансамбъл и да се развива читалищната дейност Серафим. Какво е този ансамбъл за село? Те са нашата гордост. Гордостта са на Серафим. Факта, че кмета на селото е един от участниците, заедно с неговата съпруга, е един от участниците в ансамбъла, това говори много. Естествено, че
както каза и той, нали, развиваме това фолклор в нашето село. И този ансамбъл вече съществува 5-та година. Тая година имаме юбилей. Имахме всъщност юбилей на 2 март, както и 95 годишнина от основаването на нашето читалище, за което много сме горди и се надяваме, че успяваме да популяризираме нашата родопска песен и дано да пребъде и занапред. Мина годината за вас? Трудно, пандемия. Пандемията, както за всички, трудно и пак трудно се подготвихме. Имахме съвсем малко време. Това първото участие ли за годината? Да. И в град Дряново на празниците на Велик ден имахме, но така по-официално и мащабно за първи път тая година. Имате ли планове за лятото? Ами, те първа започваме да обмисляме нещата, защото то до сега нищо не се знаеше. Как ще продължат обстановката покрай COVID-19. След толкова време как се чувствахте, докато те бяха на сцената? Добре, че можем да ги гледаме пак, нали, защото до колко време не сме участвали никъде реално. И така, добре, пак да ги възстановим малко, да се възвърнат. Аз специално съм много горда от тях, защото те са млади кадри на танцовия състав Балкан и се представиха за мен много добре. Доволни сте? Много. Вие? Да, доволни сте. Нека така да ви изпратим. Желая ви хубаво фестивално лято и още много успехи да имате. Довиждане! Довиждане! За кой път ансамбълът участва в този форум? Тая година точно преди месец ансамбъла направи 15 години от създаването. Просто не мога да ги приброя. Всяка година участваме и винаги сме се връщали с заслужени награди. Но тази година с тая пандемия просто много трудно се работи
много неприятности, много болни, но въпреки всичко успяхме още веднъж да присъстваме на така добре организирания фестивал. С каква програма се представихте? Нашата програма е автентична и винаги, когато се явяваме на такива престижни фестивали, ние представяме нашата идентична група от капанци, нашите танци, нашите обичаи. Добре, кои хора включихте в тази композиция, която видяхме днес? За капанците е основното арапойна, казва се лявата плетеница и прискачанка. Също играем ръченицата с възглавници, като искаме да покажем пъстротата на нашите костюми, умението на нашата капанка да създава красота. А каква възраст е най-възрастният участник? Най-възрастният е на 83, имаме 78, 70, аз съм на 78, певицата ни е на 80. Имаме и по-младички, но преобладаващи са пенсионери, над 60-65. Благодаря ви за това интервю. Желая здраве на всички от ансамбъла и нека това фестивално лято отново да се видим. Благодаря и аз. Надявам се, че вече не омръзна да стоим по домовете, да излезем и да се преборим най-накрая с коварната болест. Благодаря ви. Силното представяне на участниците и в 11-тия български национален шампионат по фолклор Еврофолк и в 6-та световна купа по фолклор Велико Търново беше забелязано от журито. И два от съставите бяха удостоени с номинация за Гран-при и в двата форума. Тези високи отличия, които получихте и от шампионата, и от световната купа по фолклор. Как се чувствате, когато те вече са в ръцете? Чувството е прекрасно. Чувството е прекрасно, разбира се. Човек да е победител е много хубаво, много приятно. Да в ръцете си такива награди. Такива награди и толкова отзад, зад гърба ни. Няма какво повече да кажем. Нека да представите ансамбъла, кога е създаден, как работи? Детски фолклорен ансамбъл Шарено Герданче е създаден преди 19 години. До година имаме юбилей в младежки дом в град Търговище с изключително съдействие на директора на младежкия дом. Той преди 19 години каза: добре, заповядайте, и така се случи Шарено Герданче. Кажете на всички как се постига това качество на изпълненията, което вие показахте тук на тази сцена.
С много репетиции, много репетиции, много репетиции и много репетиции. И викане, няма глас. и работа. Най-вече работа. Да, много работа и много ентусиазъм в страна на децата. По всяка вероятност ние успяваме да ги надъхаме по някакъв начин, но и децата дават много от себе си и то се вижда и по сцената. В COVID обстановката как работите? Онлайн работихме, малко не работихме, после пак работихме и така според обстановката, както за всички, така и за нас. Много участия ли имат децата? През годините, разбира се. Да, по принцип да. На много конкурси сме участвали и в България, и в чужбина. Почти преди обстановката по 4, 5, 6 до 10 конкурса сме стигали на година. Постоянно имат конкурси. Накратко репертуара, който представихте. Представихме песни от различни фолклорни области. Танци представихме от Шопска фолклорна област, Добруджанска фолклорна област, Тракийска фолклорна област. И в детските игри на Мегдана имаше северняшки преди всичко. Така че може да се каже от почти всички фолклорни области. Какво си пожелавате от тук нататък? Първо здраве, защото е необходимо. Това е най-важното. Разкажете първо за ансамбъла, кога е създаден, от кого? Ансамбъл Слънце е създаден през 2001 година от Неля Нейкова. По-късно в състава влизаме господин Василев и аз, като хореограф и репетитор. Колко човека репетират в Слънце? Ние всъщност започнахме съвсем малко на брой. Отначало бяхме около 12 до 16 човека. В момента са до около 150-200 човека с децата, възрастните. Какъв е репертуара, който представихте тук? Тук представихме репертуар от Пиринския край, Комит Коливе, хореография на Кирил Харалампиев, танц класика. Представихме също средногорки на Димитър Дойчинов, свирец и гралец на Маргарита Дикова и трънски игри на Елена Гюрова. Имали сме участия в цяла България на различни фестивали. Тук при вас сме много доволни, страхотна организация, чудесно е и естествено сме участвали в много международни фестивали в чужбина. Вече 20 години тази година прави ансамбъла, имаме доста изяви, предимно в Европа. Как приемате тези отличия? С огромна благодарност най-вече. Много ли ви костваха, особено в тази трудна година, която имахме всички? Да, доста ни костваха, но за това, което получаваме, труда се заслужава.
Официалната церемония за награждаване на крайните победители от състезателните програми на 11-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 6-та световна купа по фолклор Велико Търново, както и програмата на 24-я Старопланински събор Балкан Фолк, се проведе на 16 май. Церемонията стартира с връчването на специалната награда на Националната комисия на България за ЮНЕСКО. С нея бяха удостоени детско-юношески фолклорен ансамбъл «Българче», град Велико Търново, ансамбъл Георги Чилингиров, село Полковник Серафимово и фолклорна група «Тронки», село Момина църква. Със специалната награда на кмета на Велико Търново, инженер Даниел Панов, беше отличен мъжки хор на моряците Христо Манолов, град Варна. Специалните награди по трите критерия за оценяване от регламента на Българския национален шампионат бяха разпределени между 3 от номинираните състави. Специална награда по критерии сложност и техника на изпълненията спечелиха участниците от детски фолклорен ансамбъл «Шарено герданче», град Търговище. Ансамбъл за автентичен фолклор «Капанци», село Гецово, спечели наградата по критерии представяне, костюми, реквизит, постановка, избор на репертуар. Представителен танцов ансамбъл «Балкан», град Дряново, взе специалната награда по критерии сценично поведение. Третото място на 11-тият български национален шампионат по фолклор Еврофолк 2021 е за ансамбъл Георги Чилингиров, село Полковник Серафимово, община Смолян, с ръководител Съби Кайджиев. Второто място на 11-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк 2021 заема танцов ансамбъл «Слънце» към Народно читалище «Слънце» 1879 град Ихтиман. Художествени ръководители Анелия Попова, Владислав Василев и Йорданка Кацарова. Съставът получава сребърният медал на шампионата и титлата «Абсолютен вице-шампион за 2021». Сребърният торфей връчва господин Валентин Халваджиев, хореограф и член на жури. Първо място на 11-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк 2021 печели фолклорен ансамбъл «Горна баня» към Народно читалище «Пробуда» 1926 град София с ръководител Десислав Михайлов. Съставът получава златния медал на шампионата и титлата «Абсолютен национален шампион за 2021». Златният торфей ще връчи господин Калян Николов. От името на състава наградите получава Наталия Павлова. Господин Николов връчва и чек на стойност 1000 лева, осигурени от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Само няколко дни преди провеждането на форумите на Великотърновска сцена, организаторите от Еврофолк Академи реализираха и онлайн формат на 6-та световна купа по фолклор Велико Търново. Предвид кризисната обстановка в целия свят, авторитетната фолклорна надпревара се проведе онлайн, като осигури на фолклорни ансамбли, групи и солисти от целия свят платформа за изява, творчески контакт, здрава конкурентна среда, престижни награди, покани за участие при преференциални условия в шампионатната система на ЕАФ, благодарствени писма за ръководители и педагози. Участие в виртуалната надпревара взеха състави от България, Литва, Русия, Словакия, Швеция, Малайзия, Индонезия, Република Молдова, Канада, Босна и Херцеговина, Полша, Словакия, Филипини, Румъния, Хърватска и Унгария. Призовото място беше спечелено от ансамбъл Екзотика Борнео от град Депок, Индонезия. Големият победител в присъствения формат на 6-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново, България, беше обявен на живо в края на официалната церемония. За мен е чест да обявя, че носител на Гран При Световна купа по фолклор Велико Търново за 2021 година
е детски фолклорен ансамбъл Шарено герданче, град Търговище. Ръководители Светла Стаменова и Анджела Георгиева. Победителят получава голямата купа на форума, диплом, удостоверяващ първото място и ваучер на стойност 500 евро, осигурени от ЕАФ, за участие в световния шампионат по фолклор World Folk. Отличията връчва господин Калян Николов. Много награди днес. Благодарим на организаторите, благодарим на журито. Обещаваме на следващите издания пак да дойдем с нови постановки, с много емоции. Само да сме живи и здрави. Пожелаваме на всички участници здраве, на публиката, на гостите на Търново, на журито, на организаторите. Бъдете живи и здрави! Благодарим ви. Уважаемо жури, скъпи участници, драги зрители, фолклора е хилядолетно натрупана мъдрост от нашите предци и той е основна част на националната ни идентичност. Запазването на живото културно наследство е процес, през който се преминава с обучение, практикуване и трансмисия, предаване от поколение на поколение. Ако се загуби една част, то последствията са необратими. Но участниците в Старопланински събор, Балкан Фолк, Националния шампионат по фолклор и Световната купа по фолклор Велико Търново показват и доказват, че нишката е здрава, не е скъсана. И именно за това искам да благодаря на участниците, на техните семейства, на всички техни близки, които ги подкрепят, на художествените ръководители, на учители, на читалищни и културни дейци, на общински власти, които ги подкрепят в това важно дело. И с надежда можем да кажем, че България е била, е и ще пребъде. Искам да благодаря също и на Националната комисия на ЮНЕСКО за предоставената възможност форума Старопланински събор Балкан Фолк да се проведе под нейната егида. Благодаря и на общинската администрация на община Велико Търново, благодаря и на медийните ни партньори и най-вече на телевизия Еврофолк, която направи достояние на света чрез излъчването на живо в световната мрежа на всички концертни прояви. Специална благодарност искам да отправя и към организационния екип. И накрая искам да благодаря, но не и на последно място, на журиращата комисия, която със своето експертно мнение оцени повече от 300 изпълнения на 100 колектива и индивидуални изпълнители с 1800 участника. За съжаление, гости ни от чужбина не можаха да присъстват на тази сцена на Световната купа по фолклор, но онлайн изданието участваха 45 колектива от 17 държави от 3 континента. И сега е времето да ги поздравя, да поздравя всички отличени в конкурсните програми за техния труд и за техния талант. И така, официално закривам 24-тото издание на Старопланински събор Балкан Фолк, 11-то издание на Националния шампионат по фолклор Еврофолк и 6-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2021. Да сте живи и здрави и с отворени обятия ви очакваме следващата година.